Фотоволтаичните системи позволяват на потребителите да произвеждат електричество от чист и напълно безплатен възобновяем ресурс – слънчевата светлина. Те произвеждат ток през светлата част на денонощието, като колкото е по-интензивно слънцегреенето, толкова по-голяма е ефективността им. Слънчевият панел, базиран на силициеви полупроводници, е ключовият компонент на всяка фотоволтаична система, като приема слънчевата енергия и я превръща в електрически ток. Модулите са чувствителни на засенчване, поради което е важно да се монтират така, че целогодишно да са под пряка слънчева светлина. Съществуват системи, свързани чрез инвертори към електрическата мрежа, както и самостоятелни за собствено производство. При самостоятелните системи домакинствата разчитат изцяло на слънчевата енергия. Те включват батерии за съхранение на произведената енергия за използване през тъмната част от денонощието. При свързаните с мрежата системи, тя действа като буфер, в който се влага свръхпроизведената електрическа енергия. При недостатъчно генерирана енергия, мрежата снабдява сградата с нужното количество електричество. Едно от ключовите предимства на фотоволтаичните системи е тяхната модулна конструкция, която позволява бързо и лесно разширяване при промяна на изискванията за мощност на вашето домакинство.